Свети Валентин, Трифон Зарезан, да сте много здрави и много да се обичате. Президентът сравни министрите в кабинета с пешки. Току-що Бойко Борисов не се съгласи с това. Как вървят преговорите за ротацията? И пешки ли са министри? Значи има време до 6. Не много. Достатъчно много. А пешки ли са министрите? Не знам, който го казва да ви го обясни. Всъщност целта на тези думи на президента е да илюстрира, че решенията се взимат на друго място. Съгласен ли сте с това твърдение? В властови център може Пешки е редил само той до сега. Много пешчици, много топчета и всякакви други играчки си ги редеше 2 години. Господин Пеевски, знаете ли колко бежанци ще дойдат на наша територия последно? Имате ли официално съобщение от кабинета Денков-Габриел? Колеги, дайте да не истеризираме това. Не истеризираме, но кажете все пак. 30, 10, 18, 9 хиляди, какво е случая? Вижте, няма нищо общо с това, което се ти лежеше по медиите. Какво е тогава? Господин Пеевски с нотариуса. Вчера го изслушваха по темата. В Висши съдебен съвет появяват се данни, че имало заплахи към висши магистрати. Ами нека, направили сме комисия, надявам се цялата истина да излезе. Запознати ли Един по един, колеги. Имам още един въпрос. Запознати ли се с новия закон за електронните съобщения, внесен от Божидар Божанов, който ще наложи цензура и ще позволи на съда да затваря интернет сайтове? Какво да заповядаме? Кажете, цензурата в българските медии така ли я залагате, господин Пеевски? С ваше решение ли е този? Не мога да кажа такова нещо. Господин Иванов има някаква информация, нека да я даде. Комисията не е започнала, всичките имаме представители, ще я наблюдаваме. Изявявате ли се като герой на Оруел, който затваря медии, господин Пеевски? Трябва ли да бъде смънат? Виждаме, че протестите на земеделците продължават. Нека изчакаме, поне всички колеги са го казали. Госпожа Габриел и господин Денков, нека си дадат оценката за министрите, ще я покажат и вече решиме кой как подкрепяме. А вие оптимист ли сте за ротацията? Аз съм оптимист и ще бъде огромна грешка, ако тя не се случи. Държавата е стабилна в момента, трябва да се случи тази ротация и да има това правителство. Все пак, с ваше позволение ли е този закон за регулация на интернет средата и сваляне на сайтове от съда, който внасят ППДБ? Погледнато реално оставка, би трябвало бързо да се случи всичко. Днес на правна комисия ще преодолеете ли президентското вето и има ли някакви пропуски в НПК? Значи дискутираме нещата днес с колегите юристи. Ще преодолеем може би някои неща, някои не. Нека да изчистиме текстовете. Ние не сме за нещо, ако има нещо разумно, ще го чуем. Искате ли да налагате цензура в българските медии чрез законопроекта на ППДБ за регулация на интернет съобщенията, който е внесен? Аз със сигурност не искам никаква цензура да налагам и го виждате тук. За мен трябва много внимателно да се борави с тази тема. Благодаря ви. Така, вие обаче спряхте интервю на руския посланик Липофанова.